Здравейте отново от деветото издание на Софийски международен литературен фестивал в неговия пети ден. Писателя Алек Попов е следващия автор, с когото ще ви срещнем отблизо в следващия час. Мисия Туран е последната му книга, излязла от Сиела през 2021 година. За Мисия Туран и още други неща ще си говори с него доцент Ани Бурва от Софийски университет. Отново ви подканям да задавате въпросите си като коментар на към видеото, което гледате в момента. Казвам добре дошли на нашите гости и давам думата с това на доцент Ани Бурова. Добър ден и от мен. Благодаря, Лили. Добър вечер. Здравейте. Наистина ще говорим с Алек Попов за романа му «Мисия Туран», но и за други неща, вероятно, в хода на разговора. «Мисия Туран» излезе преди точно половин година, като че ли в самото начало на лятото през юни. Да, 4-5 месеца вече да. Минаха. И така се случи, че излиза точно 20 години след първият ти роман «Мисия Лондон». Да. Предполагам, че не си целил тази така годишнина специално, но все пак... Това и да искаш, не можеш да го целиш мене, ако питаш. Някои хора могат, може би могат, но просто така се случи. И все пак, каква е за тебе връзката между тези две книги, между «Мисия Лондон» и «Мисия Туран»? Критиците вече започнаха да ги сравняват и сигурно те първо ще го правят. «Мисия Туран» не е продължение, разбира се, на «Мисия Лондон», но все пак тази препратка в заглавието сигурно значи нещо и за теб. Да, не случайно съм сложил и това заглавие, разбира се, защото има някаква връзка, която чисто сюжетно, разбира се, няма никаква връзка. Така, генезиса на този роман е много далеч, тя е преди 10 години. Общо взето, когато излезе филма по «Мисия Лондон», тогава така съществуваше изкушението да пробваме да направим продължение на филма. Иначе много хора са ми казали, защо не направиш продължение на този роман и така нататък. Много хора са искали да ми разказват истории, така най-често така, дипломатически фолклор. Но аз знам, че тези неща рядко стават два пъти, просто да се прави продължение за то е заради самото продължение. Наистина не си струва, особено у нас. Известно време така бяхме изкушени да мислим за продължение на филма. И така с Деляна Манева, която е сценарист на филма, отделихме известно време да видим какво би могло да стане. Те много държаха да става в Русия действието, в Москва, мисля, Москва или нещо такова. Но не се получи точно такава история, нещо съвсем друго ми дойде на ум. Така, развихме го, на тях ми се стори изключително скъпо и така неатрактивно някак. На тях, т.е. на хората, които евентуално да, биха правили филм. Да, точно така. Нещо названдисаха и от тогава, нали, идеята да се направи самостоятелен филм винаги е стояла. Но... Стои ли още сега, след стои, като историята нещо, вече всъщност, е роман? Всъщност направихме един сценарий по тази история, който още не е произведен. У нас много бавно стават тези неща. Още повече тук става дума за политическа сатира, една така гявара с тези националистически тенденции, които са особено силни сега. Така че не виждам скоро време държавата се бъркна, финансира нещо подобно. Всичко става. Та и «Мисия Лондон» в крайна сметка е един филм, който получил подкрепата на Националния филмов център, може и това да стане в един момент. Но разбира се, понеже историята е хубава, реших да пробвам да направя на роман. И стана роман. Да, и Деляна така ми разреши да използвам историята нали, и сценария и доста оказа се обаче, че не е толкова просто. Аз си мислих, че бързо ще стане. Проста работа. Обаче то всъщност изобщо не беше толкова просто. Разбира се, хубаво е да има човек един хубав план преди това, но този план разбира се търпи промени, еволюира
и обраства с много нови неща, така че се оказа точно толкова трудно, колкото иначе би било, но все пак щеше да бъде жалко тази история да пропадне и просто това беше единствения начин, понеже книгоиздаването, държа да подчертая, е може би най-свободната зона за изкуство в момента в България. То все още така, сравнително самостоятелно се издържа. Има възможности да се публикуват книги без непременно да са спонсорирано от някого и без някаква комисия да е дошла там да си каже какво мисли и кое харесва, кое не харесва, с всички съпътстващи игри и калкулации помежду им. Така че това е една свободна медия, една свободна трибуна и каквото си написа, въобще взето няма проблем да излезе. Независимо от това колко е сатирично, колко политически некоректно е, колко така предизвикателно е, а този сюжет е такъв общо взето и просто така и стана. Така че ще се почака, докато го видят хората на екран. Разкажи малко повече всъщност за самия процес на писането. Книгата е за едно пътуване, да не издаваме съвсем сюжета, но става въпрос за пътуване, обаче и зад самото написване на книгата стоят твои пътувания, пътешествия направо, на проучвания. Разкажи малко повече за това. Сега Туран е измислена страна, нали така? Но... Да, тя е измислена страна, обаче така в различни нации, предимно на изток, т.е. главно на изток, тя е така един топоним, който всеки някакси разпознава като свой. Mm-hmm. В Казахстан, например, има област, която се нарича Туран. В Република Тува има град Туран. Има още няколко града, пак там около Алтай, местности. Да не говорим, че самите турци припознават, т.е. топоним като нещо така изконно тяхно, не случайно, нали? но това е една така много широка, как да го кажа, така широко използван топоним в Централна Азия и Сибир. И тебе всъщност те отведе точно там тая книга в... Общо заето да, защото човек, когато пише книга за пътуване, това тук става дума, нали, основната... Основният герой, да го кажем, така, един колективен образ на една експедиция, нали, която пътува по дирите на старите българи, на древните българи. Тук няма нищо да издадем, защото има няколко предавания публицистични, има един документален филм, който се казва Българите по дирите на българите и те така там с една кола, нали, върват и къде са минали предците, какво е имало, опитват се, нали, да разкажат, да направят един разказ, да конструират на базата на всички възможни съществували до сега. Хипотезията е страшно много и разбира се, взаимно противоречащи. Така че аз използвал тази база, но за самия мен аз също обичам да пътувам. Още повече, така, това е една дестинация, която наистина трудно може да се нарече туристическа или често срещана. И ми отне около 2 години да, така, да го нагласа това пътуване. Защото така, целта ми беше да достигна до Република Тува, която се намира в самия географски център на Азия. Това е Южен Сибир, на границата в Монголия. Едно място, откъдето много племена са тръгнали. Така много култури още много отдавна, така че ми се стори подходящо за целта и има го и то елемент на абсурдност, нали, също, защото така и тотална неизвестност. Също това е едно от местата, където така са първите скитски царства, там има големи, както при нас, страки, там има така от скитите останали много интересни артефакти. Вероятно, мнозина ще си кажат, не стига ли, да кажем, въображението? Защо чувстваш тази необходимост да стигнеш все пак по тези места, да ги видиш по някакъв начин? И как се, и вероятно, покрай всичко това много се променя първоначалния замисъл на всичко. Така да, ли се получи? Въображението е мощен инструмент и понякога е напълно достатъчно. Аз така и бях решил да го направя.
Общо взето, един филм като Борат, едва ли са ходили в Казахстан да получат каква е автентичната ситуация. Така че много лесно е човек да тръгне и по този път. На мен обаче ми се искаше все пак да се докосна до реалността. Това винаги е било част от моя метод. Аз обичам да пиша за неща, които все пак имам някаква реална представа за тях. Колкото и тази реалност да е смесена с фантазия, с измислица. Това е така. Един важен елемент от тази методология, към която се опитвам да поддържам. Още повече реалността дава много, много храна за фантазията всъщност. Mm-hmm. Истината е, че ако човек се опира само на фантазията, може и да не му хрумна чак толкова много неща, докато като стъпи на нещо реално, на някакъв конкретен опит най-вече, тогава избояват много странни и неочаквани неща. По линията на емоциите, дори самия страх, който изпитваш, и неизвестността, когато прекосяваш някакви пространства, които са така напълно далечни, непознати, чужди, общуваш с някакви хора, които все пак са много различни от тебе. Това е, как да го кажа, това е източник на едно безпокойство, което всъщност стимулира въображението. А не започва ли в някакъв момент всичко това да надделява, тези впечатления да надделяват, да кажем, над първоначалните замисли? Това е как се удържа това? Това е една от опасностите, защото така и от предишни книги, в които съм работил, съм установил, че така прекаления ресърч, прекалените проучвания, всъщност могат да ти изиграят лоша шега, защото човек все пак трябва да се придържа към своя план. И когато е прекалено любознателен, да кажем, и когато започва да отваря прозорец след прозорец, така казано метафорично и образно, това може да го отведе много далеч от неговия първоначален план. А пък все пак една книга е една конструкция. В нея има композиция и ако човек така наруши структурата им в крайна сметка, няма да постигне желания резултат. Аз имам много абсурдни случаи с така проучвания, които никога не съм използвал, никога не са влизали в употреба, може би някой ден ще влязат. И така, понякога с голямо учудване, нали, установявам как съм проучвал неща, които нямат никакво отношение към сюжета. И така, общо взето се по-скоро мога да станат източник на анекдот, отколкото на някаква така да допринесат по някакъв начин за сюжета. Истината е, че дълбочината на психологията, психологическото изследване много повече могат да ти помогнат, отколкото такива странични подробности. Тоест, стои още една история зад тая книга, още един роман. Да, но в този случай все пак тези проучвания, този ресърч беше овладян. Беше овладян. Именно много смешно нещо. Имаше едно животно, за което писах упоително, в което го бях видял по интернет. И много ми хареса неговото име, Бурундук. Има такова нещо като катерица, сибирска катерица. Видя ми се много симпатично. Самото име, аз така много се влияя от имената. Включих го в книгата. Там има известна роля. Не е съвсем така лирическо отклонение, но общо взето на границата на лирическото отклонение. Бях изключително горд, когато отида в град Кизил в Тува, в естествено природонаучния музей и го видях това същото животно, така препарирано. Твоя герой. Бурундук, да, и бях просто и на моите гидове го посочих, викам, това е бурундук, като да знаеш, то е много смешно беше, но така да е, ръка да пипне.
като каза за имената, как се справи с този турански език, който се появява в романа и който твоите герои говорят? Как го конструира, измисли, създаде? Общо взето, той създаде малко на боратски признак, принцип. Използвал съм, понеже аз много ми харесва да си играем с думите и въобще с така звученето, нали, на различни езици, дори когато не ги разбирам. Това е така източник на... Не знам, за мен специално е интересно. Винаги съм обръщал голямо внимание на думите. А пък в този случай така, много ми помогна така несъвършения превод на Google. Защото в него има монголски, има киргизски. Аз реших да ги смеся тези неща. Някъде, където ми звучеше по-добре на киргизски, другаде монголски. И слагам там какво искам да кажа. Нещо излиза и аз казвам, окей, да. И си звучи като истинска реч. Защото наистина е много смешно. В самия в този филм Борат, например, който е така пример за така игра с такива културни идентичности, е изключително абсурдно, защото Саша Барон Кон говори на иврит, онази говори на български и това е казахски език. Така. В този случай, разбира се, езикът е съвсем измислен, но така, може човек да разпознае някои думи. Да, умерено филологически подход. Да, да. Преди малко заговори за сатирата. Този роман е сатиричен, както и Мисия Лондон, както и много от другите ти произведения. Някъде мисля, че в едно интервю казваш, че тази държава Туран е криво огледало на нашата, на българската съвременност и на българската действителност. Какво всъщност носи един подобен поглед през литературата, сатиричното, комичното? По какъв начин са важни? Очевидно за теб са важни, щом пишеш така. По какъв начин са важни като поглед, с който да видим самите себе си в своята съвременност и в собственото си общество? За мен е така традицията на големите комични романи. Аз предпочитам да ги наричам по-скоро комични, отколкото сатирични, защото в това влиза и сатирата, несъмнено. Тя е така основополагаща за наративната традиция на европейския роман. Така, първите започвам от Дон Кихот, например. Това е също един комичен роман на практика, сатиричен роман, който така изграден изцяло на този принцип. Така че така, голямата романите на Рабле, да кажем, също така раблезианските романи, въобще така епическите корпуси от така, началото на от края на Ренесанса, да кажем, са именно общо взето в основата си по някакъв начин са комични романи и това е за мен едно от началата в така голямата романова традиция. Така че аз го свързвам това нещо така директно обяснява с... обяснява Кундера всъщност, това е неговата теза за произхода на европейския роман до голяма степен. Да, и разбира се в самата чешка литература, например, поне ти си специалист в тази област, знаеш, че тя е изключително силно повлияна, нали, именно от тази традиция и самата тя предоставила, може би, едно от най-така съвремени класически четива, Приключенията на добрия войник Швейк, която е талон в този образ. Но също така и романите на Чапек, които също с много силен, така, с много добро чувство за хумор. И други книги, разбира се, но да кажем за тези класически образци сега говорим. Така че аз по някакъв начин в тая традиция намествам така, и тези книги. А днес какво се случва с този тип комично писане? Говориш за образци, за еталони от миналото, но днес имаш ли, със сигурност четеш, разбира се, не само българската и чужди литератури,
Какво е мястото днес на тази комична, сатирична литература, на този тип романи? Мисля, че за съжаление, с голямо съжаление, така, такива произведения се по-рядко. Те по принцип са редки в цялата така световна литература и в исторически план не са чак толкова много тези книги, но в момента все по-рядко и много така спорадично се появяват такива книги. Има много причини за това. Но аз дори понякога си позволявам да кажа, че съществува нещо като кръстоносен поход срещу чувството за хумор. И това е изключително жалко, което се случва в така, във все по-малко произведения откривам такива черти. Това така, иронията, гротеската, сатирата, това са неща, които така пораждат винаги известна реакция. Ако човек иска всичко да минава гладко, така безпроблемно и без да предизвика противоречие, той ще гледа да избягва такива неща. Затова до някъде е виновна и, как да го кажа, на Запад специално тази политическата коректност. У нас нямаме чак такава степен, така, този феномен, не страдаме от него, но пък има друго. При нас така започна една така силна тенденция към укайване и самосъжаление, която според мен не е особено плодоносна. Така, общо взето, българина. Така че аз избягвам тези народопсихологични клишета, но все повече и повече и самите автори се виждат себе си в ролята на жертва. И това е една от причините, според мене, за така притъпяването и неприязънта, даже да си го кажем, към чувството за хумор. Разбира се, не у всички, това така, винаги има приятни изключения, но като че ли това нещо, ние просто 30 години живееме с мисълта, че сме жертви на обстоятелствата. Виктор Пасков, нали, има този много смешен разказ Big Business, където в парижското метро едни такива така се изкарват хляба, жертва на Чаушеско. Вика и веднага му дават парите. Вика, не мога аз се, жертва на Тодор Живков не върви да бъда. Нали? Той има много хубаво чувство за хумор, Виктор Пасков. И така много, много добре го е схванал това нещо. Но мисля, че това е така основно за България. Това е една от причините, поради която така, това хубаво чувство българско за хумор по някакъв начин в момента е позамряло. Може би е нужна не точно чувство за хумора, а самоирония, да кажем. Чувство за самоирония. Ние не трябва да забравяме никога с какво е започва нашата литература. Има три така... едно от тях, може би най-силното и така най-европейското, бих казал, е Алеко Константинов, това начало, което не е така, лично за мен това е така първи европейски писател, истински. Така че и имаме много добра традиция в тези неща, в абсурда, в самоиронията, в да, гротеската, дори това се среща в произведения, някои от най-добрите наши произведения. Със сигурност мнозина ще потърсят някакви директни прототипи между историите в твоята книга, персонажи, конкретни събития. Как гледаш на това? Ръководиш ли се от някакви такива директни препратки? Или... Да, потърсиха, разбира се. В интерес на истината не. Аз много избягвам да взимам директни неща от
живота, които да ги вкарвам в, в книгата ми така в необработен вид. Това почти никога не съм го правил. И ми се струва, че това не е литературен подход. Така да вземеш нещо съвсем да го от, от реалността и да го пляснеш вътре. Нали, особено то се отнася за герои, реални личности и така нататък. Но се оказа, че просто има някакви интуиции, нали, чисто писателски, които се оказат много вярни. Неща, които съм написал много преди да се случат в реалността, в крайна сметка някои хора казват, ама ти, нали, този герой, той така, така, съвсем същия. Като в това, ама той не е така, той е създаден много образът преди това. Образът е създаден това. Преди... Той е образът е създаден, и то си личи. Преди възможните прототипи. Между другото, това си личи, когато е създаден преди това и когато е плод на интуиция, когато е плод на някакви такива вътрешни... Да използваме, може би, тази силна дума прозрение, но общо взето на това е идеята. И това си личи, когато нещо е минало през така творческата лаборатория и нещо, което така в най-суров вид, по чисто конюнктурни съображения, е попаднало в една книга. И това е голямата разлика между литературата и, и така публицистиката или тази така, как да кажем, сензационна литература. А какво може повече да направи литературата, отколкото да кажем публицистиката? Т.е. такъв тип книги като твоите, които ни карат да по някакъв начин се замислим за света, в, в който живеем, за обществото си и така нататък. Какво повече могат да направят или по-различно, може би, от, да кажем, публицистиката, документалистиката, чистата просто фактология? Остават във времето. Първо, остават във времето и те създават един собствен свят, който си живее по някакви свои закони. Това е разликата. Това, това е причината да може да четем, не всички може би, но Приключенията на добрия войник Швейк и сега. Това е една книга, която, която представлява един собствен свят, който има, има качеството да оцелее просто през времето. Те не устаряват по същия начин тези неща, защото са плод на, така, на нещо различно. Между другото ми е направо впечатление колко бързо, например, устаряват филмите. Които са така визуални и много, много по-свързани с реалността. По някакъв начин, докато книгите работят по много по-различен начин, те помагат на мозъка на читателя по някакъв начин самостоятелно да конструира този свят, който винаги е съвременен по някакъв начин, защото се случва сега. Докато филма си остава някъде в онова време, там всичко е казано, картинката е направена, нещата са казани, просто работи по съвсем различен начин тези неща. Въобще литературата, тя е една така матрица, от която мозъка си изважда някакви неща и ги репродуцира непрекъснато. Всеки прочит, това се казва, че е отделен. Като заговорихме за, за време, за отминало време, да се върнем към мисия Лондон. Миналата година, мисля, ако не греша, излезе ново издание, преработено. Нали? Не е беше преработено, но така редактирано, в смисъл стилистично някои неща, някакви, не, но не, не е в никакъв случай не структурно преработено, защото тази книга няма нужда от това. Но няма нужда, защо не се е променил света, към който рефлектира, или? И би просто историята някакси си седи, тя е затворена и според мен няма нужда от някакви подобрения, така. Различни тип неща са. За разлика от Черната кутия, която мога според мен до безкрай да я преработвам. Да, и... ти обичаш да редактираш и да преработваш, и аз точно за това и попитах за тази редакция. Всъщност, защо, откъде този, така, в
в тебе това, това е желание да, да, да преработваш, да променяш книгите си, да правиш различни версии на едни и същи сюжети. Сякаш не те оставя сюжета, след като веднъж вече си го написал. Ами не е съвсем така. Тази книга, например, Мисия Туран, тя има доста редакции. Обаче те са случили някакси предварително. Просто има доста време. И, не замисляш нова редакция скоро? Не, защото просто някакси тази работа е свършена предварително. И всъщност така би трябвало да бъде. Но има и някакви такива истории и книги, които са някакси по-неуловими. Не можеш да ги хванеш. Такъв случай с Черната кутия, която е така като някаква машина за възможности предоставя, в които действието би могло да потегли. Разбира се, а сега пак ми се наложи, да, но пак общо взето козметични промени. Общо взето изхвърлих известно количество страници, това никога не вреди. Да, закръщенията рядко, да, рядко вредят. Да, те, разбира се, не трябва да са механични, но, но общо взето винаги има какво да се изхвърли, така че... А като заговорихме за... Но се въздържах от това изкушение да, да направя повече промени, защото в един момент вече няма нужда и по-хубав човек да се опита да пише нови неща. Като заговорихме чисто за технологията на този процес на писане и редактиране, доверяваш ли се на редактори, на издателски редактори, на, да, на доверявам външен се. Поглед и намеси? Доверявам се още повече, ако имам доверие в съответния човек и му вярвам. Така, ще се слушам в това, което ми се казва и даже така... Въобще взето страничния поглед е доста полезен за мен, е специално. Аз, не че винаги се съобразявам, разбира се, може да чуя човек и доста големи глупости, но имам този късмет, че хората около мене и хората, които работят, имаме някакви така сходни виждания за нещата. И в този смисъл е много полезна тая комуникация, която човек извършва. За мен специално не е хубаво така, човек да остане съвсем сам с текста. Той без това е сам, но в противен случай човек може да загуби посока, да се обърка. Това много често се случва, когато пише човек някоя книга, особено по-голяма книга. И добре е да има някой, с когото да споделиш така тревогите и съмненията си. И все пак има наистина две десетилетия между двете книги. Как се промени междувременно България? Знам, че въпросът, който задаваме, е сложен и огромен. Според тебе можеш ли да направиш някакво такова обобщение? Това общество, към което препраща Мисия Лондон и днешното, как се промениха? Какво се случи междувременно? Ти как го усещаш като... Ти си го казвала на много места и това е абсолютно вярно. 20 години са огромен период от време за отделния човек и малък исторически период. Но да, отделния все пак, да, ние живеем през... Това е да. Огромно време. В твоя живот как преминаха тия 20 години и ти какво усещане имаш за промяната около теб? Това са години, които промениха не само България, то и света много се промени междувременно също. Мисля, че в двете книги общо взето това е, което е видно и така, за което всъщност мога да говоря така за чисто художествената интерпретация на нашето съществуване. Така, в Мисия Лондон общо взето България е една страна, нали, която се раздира, така, или поне този български елит, се раздира от един вид комплекси, нали, които са свързани с това, че е една така изоставаща страна, която се опитва да догони Европа, да се впише в цивилизования свят, да навакса, нали, някакви такива така
да се присъедини, да влезе в Европейския съюз, да бъде призната, нали, като една цивилизована страна, да изпъкне със своите постижения, още целият набор от комплекси, които много добре познаваме и които пораждат и продължават да пораждат такива комични ситуации. Докато в мисия Туран вече гледната точка е обърната, т.е. от гледна точка на туранците, нали, българите са много развита страна, европейска, член на Европейския съюз. В Европейския съюз, нали, са живее с цели 20 години повече, отколкото в Туран. Въобще всякакви придобивки има. Така, общо взето начина, по който ние сме си представили Запада, да речем, в мисия Лондон, нали? Но така, в момента това са туранците, които гледат на България като на развита западна страна. Но, разбира се, най-смешното е, че все пак не са толкова загубени туранците, защото когато опира да, от това да избират къде да живеят, като получават новите скерета, те правят един доста по-различен избор. Хайде да не издаваме сюжета. Да. Така че тази игра с гледните точки, която всъщност е в перспективата, да, тя е много важна и тя важи с пълна сила за това как ние се чувстваме и как се изживяваме. Това е всъщност може би най-важното, защото в крайна сметка най-важно е как се чувства човек, как се преживява. Обективното състояние е едно, но всъщност истината е, че ние сме продукти на нашите възприятия, на нашите така, емоции. Така че светът е доста субективен. Да. Така че тая субективна гледна точка по някакъв начин се променя. И различно пада акцента в двете книги. В мисия Туран, разбира се, акцента пада върху тази национална митология, нали, която непрекъснато се измисля. И която е плод в много голяма степен на настоящето, отколкото на миналото, защото никой не знае какво точно да е попитам, било в миналото. От къде според теб идва този стремеж, който съвсем не е само нашенски, а и на много други народи, да се връщаме назад, да търсим началото и така нататък. Каква е понеже знам, че има, си го изследвал в да, различни... Има има си цяла така една много голяма така теоретична школа, която е свързана именно с изследването на това как са се зародили национализмите и въобще как в повечето страни, включително и в развитите, тук няма разлика, цялата по-голямата част от националната митология е сглобена някъде през 18-19 век. Нали, и всички тези традиции, не случайно съществува и този термин измислена традиция, нали, който е така доста популярен. Всъщност тези неща са съвсем скорошни изобретения. Както у нас, за пример за такава измислена традиция, може би това е хорот нам, дето го играят в ледената вода, което има ли го, няма го, никой не може да каже. И много от тези неща всъщност наистина са плод на въображението на така националната интелигенция през 18-19 век. Общо заето те са плод на романтизма. Нали? Така, че романтизма е така създал тези създал нациите. Нациите са продукт на романтизма. Говориме какво се е променило през 20-те години в света и в нашия тук български свят, но какво се промени в литературата? Ти започваш да пишеш точно в навечерието на голямата промяна, нали, така малко преди 89-та година. Ранните ти книги са тогава, в началото на 90-те. От твоя гледна точка, чисто писателска,
как се променя литературата през тези десетилетия? 90, Те са вече три практически. 90-те години беше време на голяма свобода. И общо взето там се случиха много важни неща, според мен. И просто това е така времето, когато едновременно с това спряха да се купуват български книги, защото по това време българската литература, тя точно излизаше от този тоталитарен цикъл и беше изключително непривлекателна за така за редовия читател. Отгоре на всичкото ние имахме един читател, който все пак беше много образован по много причини и така той имаше високи изисквания. Самата публика читателска беше доста по-различна. Така че тя в един момент беше отхвърлила това, което и се предлага като казионна литература и търсеше някакви нови неща. И точно тогава, в края на 90-те години, началото на 20-те, се появиха книгите, които върнаха интереса на публиката, на читателите към българската литература, с естествен роман на Георги Господинов, Мисия Лондон, когато се появи общо взето половин година или една година по-късно. 2001, но да. И въобще това бяха книгите, които така минаха през много тиражи, много хора ги четаха и в крайна сметка по някакъв начин модернизираха тази така нашата литература. Просто навлязаха много нови теми. Някакси видяха авторите, че могат да пишат за всичко, за каквото си поискат. И тогава се получи едно голямо отваряне. След това не знам какво точно стана, но според мен този устрем някакси се забави и се затлачи. Просто повече се случи нещо такова, че се получи една смяна лека на поколенията и започнах така, както казвам, този много образован слой на читатели, които бяха възпитани в класическа литература. Защото по време на социализма друго може да нямаше, но класическа литература имаше и всъщност се превеждаха най-добрите образци от западната култура. Ние не бяхме съвсем откъснати от този свят. Сега най-сензационните книги може би са липсали на пазара, но това, което беше добро, е достигало. Така че това е една публика възпитана в така високи критерии. И постепенно, разбира се, този критерий започна да запада, според мене, и се появи едно такова голямо разслоение в разбирането за литература. Тоест, изчезна онова така, златната среда, общо заето класическите наративи, които са много сложни. И някакси се стои от една страна на някакви много експериментални неща, които започват да копират едни други разни успешни образци. Едно залитане към така наистина много нечетивни книги. Така, според всички критерии, които по някакъв начин се обявяват за висока литература, то всъщност няма нищо общо. Това, че една книга не е четивна, не значи, че е висока литература, ни най-малко. Ти сякаш си оставаш, не сякаш ти си го и казвал съвсем директно, си привърженик на класическата история, на това да има история в една книга, в класическа фраска, формация, нямам нищо против експериментите и особено техническите усъвършенствани. Тия неща винаги са ми били интересни, но за мен е така класическия наратив е една база, това е така основата, която дисциплинира ума. Другото е вече много различно, изисква се и там има много има неща, които са постижения в своята област, но те са много рядки. Това не е нещо масово. Общо взето, за да има експеримент, трябва да съществува една много широка база и много стабилна база от класика, да кажем. И другото, което се случи, разбира се, и то е доста феноменално, че в крайна сметка постепенно не е приятно да се казва, но се получи едно изпростяване за тия 30 години.
което всячески беше насърчавано и от институциите, и от така медиите. И то си каза думата и всъщност се появи една публика, която консумира неща, които те не може да им се сърдиш на хората. То за... Във всяка страна има такъв вид сегмент от културата. Но така, общо взето е... Дори не бих казал, че е субкултура, а е някаква така... Някакви деривати на някакви много популярни и популистски неща. Много често с националистически прискус. Също така се появи нещо, което не съществуваше през 90-те години. Книги написани, нали, в традицията на, как да го кажем, на стилизирания фолклор. Които по някакъв начин така въздействат и са привлекателни за една част от населението, които, да, разпознават своя собствен вкус и идейни разбирания именно в такива, в такива произведения. А ти, не се, ти се върна наскоро от Нью-Йорк, където беше участник в Европейската нощ на литературата. Там какво? Мисия Туран ли представи там или някои от другите си книги? Изобщо каква беше Нью-Йоркската нощ на литературата? Да, тя малко така... Не бях отишъл специално за това, но нещата съвпаднаха. И така това пак беше... Стана с посредничеството на фондация Елизабет Костова, която наистина през тези години свърши чудесна работа. И там има възможност да прочета няколко откъса на английски, преведени от Велина Минкова и така изпълнени от една българска актриса Джина Дидонато там. Тя ги изпълни така много артистично и публиката, общо взето, което за мен беше изненада. Бях много любопитан как ще се възприеме този вид хумор, но общо взето хората доста се смяха. Всъщност, учудвало ли те нещо в... Понеже много от книгите ти са преведени на различни езици. И Мисия Лондон, Сестри Палавеви, Черната кутия. Случвало ли те се да те учуди много реакцията на някоя публика, да кажем, където книгата е преведена? Или да види в книгата ти нещо, което ти не си подозирал, че е там? Да, ми хумора е много специфично нещо. Ние затова така и друг си говорили и винаги се е говорил, че той е може би едно от най-трудните неща за превод. Защото голяма част от него се базира върху езика. Друга е контекстуална обаче. Не само върху езика, върху интонациите на езика. И е изключително някои неща много трудно могат да се преведат, защото те чисто интонационно звучат много смешно. Особено разни такива езикови артефакти от епохата на социализма, които просто в една чужда, друга култура, която няма този опит, те не могат да бъдат преведени на практика. Но очевидно все пак хората ги преведат, да, защото, и публиката ги възприема. Така е, защото така, голяма част от хумора в моите книги, той е базиран върху действието. А действието е, може би, едно от най-универсалните неща. И психологията, разбира се, която е неразривно свързана с действието. Те са две страни на една монета. Така че, когато има действие и убедителна психология, общо взето така една комична ситуация винаги може да бъде разбрана. Когато тя е изградена изцяло и само върху езика, е доста по-трудно. Но понеже аз наистина много работя с така, действието и психологията, затова може би тези неща са универсално разбираеми. Новата ти книга Мисия Туран, тя е на колко там сметнахме преди малко 5-6 месеца. Но все пак междувременно някакви неща се случиха около нея. Срещал си се с читатели, макар че в момента това не е много лесно. Появиха се някакви отзиви. Има ли в тях нещо, което те учуди, изненада или пък напротив, какво те зарадва в нещата, които се случват около книгата, откакто е излязла?
Освен самия факт, че си я довършила и излязла. И мен много ме радва, че така интелигентните хора всъщност се разбраха тази книга и я разчетоха правилно. Има така хора, които цена и които така ме изненадаха даже, че така лично ми написаха, така да се каже. Mm-hmm. Човек никога не може да каже, че пише за някаква анонимна, много голяма публика. Тя винаги е много конкретна и за мен всъщност е важно книгите, разбира се, кой не иска книгите му да се продават и да имат широко разпространение, но все пак е изключително ценно, когато някакви така интелигентни, критично мислещи хора разпознаят това, което ти си искал да кажеш. И това може би ми доставя най-голямо удовлетворение. И разбира се, от срещите ми с читатели до сега, отзивите са доста така окуражаващи наистина и радващи. За мен това е една много силна мотивация да продължа да пиша и да работя в посоката, в която съм избрал. Ти всъщност си я писал точно в годините на пандемията. Не можем да избегнем този въпрос, защото пандемията последните 2 години променя и всекидневието ни и литературата по някакъв начин. А ти как гледаш на това? Ето и сега с тебе участваме в един разговор, който се излъчва онлайн преди този фестивал. Беше наживо, надяваме се скоро пак да бъде така, но как гледаш на всички тези промени? Книгата, например, по някакъв начин повлия ли се от това? Мислиш ли, че щеше да бъде написана по различен начин, дори чисто технологично, като процес на писане, ако не се беше случило през тези две години? Не бих казал, че се повлияла. По-скоро, когато човек пише, не знам доколко е валидно за другите автори, но аз когато работя, общо взето съществувам в едно такова състояние, което е много близко до това, до пандемичното. Ти си беше в естествена карантина, да, така или иначе. Човек трябва да го направи, специално аз, защото иначе просто не може да си събере мозъка. Така че това до някъде не беше чисто в творчески аспект, не ме е притеснило кой знае колко много. Макар че от друга страна, все пак това е едно много събитие от такова естество и такъв мащаб, което не можеш да избегнеш и не можеш да пренебрегнеш. Така че то в някакъв смисъл и ме разсейвало, изкушавало по някакъв начин да го следиш. Най-малкото. Така че имаше един период, особено в началото, когато човек, нали, беше, когато бях фокусиран, общо взето вниманието ми върху тази информация, какво точно се случва. Аз по това време точно бях в Унгария и така наложи ми се да се върна за няколко месеца, пък после пак да пътувам натам. Едно от нещата, които най-живо ме интересуваше, беше кога ще отворят границите, понямолите, най-сетне. И това всъщност беше едно от нещата, които съм следял с най-голямо внимание. И всъщност не ги отвориха толкова скоро, колкото на мене ми се искаха. Бях върнал в България и си мислях, тук ще остана за няколко седмици, после, нали, то се оказаха не няколко седмици, цели 2 месеца. Така че човек изпада в една ситуация, в която е по-добре да не планира. И това всъщност е нещо, което не е чак толкова лошо, защото човек може да усети живота тук и сега, без да прави някакви излишни планове, които много често ни изкушават да живеем в бъдещето. А това е едно живеене в настоящето, което е всъщност, може би, не чак толкова лошо. Какво мислиш за ситуацията в момента? Смяташ ли, че
ако не е света, то поне литературата и литературния живот ще бъдат по някакъв начин трайно повлияни и след края на пандемията. Много се говореше и още се говори за така нареченото ново, нормално. Какво мислиш за всичко това? В началото спомена за писателските предчувствия, които понякога чисто интуитивно напипват някакви неща. Твоите какви са? Не знам, истината е, че разбира се, няма как тази тема по някакъв начин да не влезе в изкуството. Въпросът е, че според мен тя беше изконсумирана преди това, защото се бяха появили много книги и филми, които бяха на тая тематика почти изключително. До степен чак на изчерпване. И когато това наистина се случи, просто нямаше какво повече да се каже. Според мен, новото, което ще се каже в един момент е как всичко това е повлияло на хората извън този сензационен момент, чисто така сюжетен. Но това са едни такива дълбоки промени, които ще си проличат много, много по-късно. Особено пък литературата, която е изкуство на дистанцията. Нито за миг до някъде е това. Се гордее, че не се изкуши да вкарам тази тема в книгата, защото да, знаех, че я, това да. Няма да е добра идея. Просто ще минат години, според мен поне след 10 години ще се появят първите така книги, които по някакъв по-дълбок начин осмислят тази тема. Това, което и така би трябвало да, да бъде според мен, защото така не е работа на литературата да пише по горещите следи на събитията, макар че със сигурност ще се появят и много такива книги. Аз виждам как, понеже кой не иска да напише нещо сензационно, особено пък издателите търсят точно такъв вид книги и това винаги е едно голямо изкушение. Някои писатели обичат да отговорят на този въпрос, други не, но пък читателите ти вероятно се интересуват какво правиш в момента, пишеш ли нещо изобщо, какво предстои след появата на мисия Туран или ще си оставиш известно време? Аз вече си оставих доста време. Мисля, че това, което ще направя една книга с разкази, така че хората, които си падат по този сегмент от моят... Аз съм от тях, например, да, така че да, които ме зарадват. Ще бъдат приятно изненадани. Те ще бъдат... Да, ами ще видите какво точно ще се получи, но така, ще бъдат концептуално свързани. Разбира се, в момента ситуацията се променила. На времето разказите излизаха в периодичните издания. Сега няма толкова периодични издания. Да, няма чак толкова периодични издания и по-скоро е така идеята, поне моята, е когато се пишат разкази, те да бъдат така обединени от някаква обща концепция. Което ги прави до някъде близки до романа, но все пак според мен не са роман, не трябва да се смесват. Добре, ще чакаме да четем. И остават ни буквално минута май до края на разговора, но понеже говорим в края на годината, какво си пожелаваш за следващата година? Какво си представяш, може би? Как си представяш 2022? И би ли казал нещо, би ли пожелал нещо на публиката на фестивала, на твоите читатели в навечерието на Коледа и Нова година? И изпълнена с работа, така си е представям работа, която така ще помогне да не мислиме за така, как да се каже, излишни и суетни работи. Мисля, че най-важното е здраве и сили да има. Ако има и вдъхновение, още по-добре. Чудесно пожелание. Мисля, че можем наистина да си го пожелаем всички и да го пожелаем на всички. И да завършим с това и разговора. Благодаря ти за този разговор. Благодарим, предполагам, и двамата на организаторите на фестивала и на всички, които са гледали разговора. Хубав съботен следобед или съботна вечер по-скоро вече.